Стартираме подкаст Бизнес смисъл. Мисията ни е да разкажем добрите примери и практики на българския бизнес, защото разказаната история има силата да вдъхновява. Да покажем как българският бизнес успява, но какви са неговите трудности и уроци, какъв е неговият смисъл. Ако вие сте български бизнес, свържете се с нас за условията за участие. Всеки епизод от подкаста Бизнес смисъл ще бъде популяризиран в нашия YouTube канал, както и във всички наши социални медии. Също така всеки участник ще получи видеа за своите социални медии, които да сподели. И да сподели своята история, която, повярвайте ми, е едно от най-силните неща, които всеки бизнес има. Но много малко от бизнесите всъщност я разказват. Ако вие искате да следите нашият канал и подкаста ни, то абонирайте се още сега. Защото обещаваме ви да ви вдъхновим. Да ви дадем коража, че може и в България, и то може, да правим нещо, което дава добавена стойност на обществото. Радваме се, че можем да споделим всичко това с вас, защото се готвихме отдавна за този момент. И нямаме търпение да споделим първият епизод и историята на български бизнес с вас.